Кой върти сега? Аз. Айде, Алекс, колата ти се падне. Е, няма да е колата. 10 000 чипа. Фокс, не! Ти няма да пипаш, ти си прокалнат, грозен си. Не, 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 не. Вие въртите... Ай, Алекс ме блъсна. Една забрана. О, аз го направих. Брат, изми го след това. Леле, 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 леле. Каква маймуна само? Колата! Не! Не, не, не. Какво ти се падна, Василе? Не съм въртял още. Ей, сега е мой ред. Това е същото нещо. Не. Прокълнаци. Не съм. Айде, моите момче. Врът. Я да видим. RP. Или дрех. Васе. Дрехи. Окей, съгласен съм, дрехи. Как ще съгласен на дрехи, бе, брат? Никой не си обича Hero GTA отдавна. А, what? Видя ли той тир, какво направи? Видя ли го? Така, аз не съм се изключил, как да се изключа. Ох! Ох! Здравейте, аз съм Шарох и X-Men, Монстъра, Котсто, Фокса и Алекс. И днес ще играем GTA 5 онлайн, като ще правим криница, която не сме правили от наистина доста дълго време. Така че ако искате още от тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте в канала, може да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Днес от 20.00 съм на жива Facebook страница ми, към която линк ще може да скриете долу в описанието. И да не забравяйте, че може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. Не забравяйте, че може да се абонирате и за BGMONS. Няма. Shadowbox и мушким канала, мушким. Айде и за Shadowbox се абонирате. Днес, както виждате, сме сменили зоната и сме излязли от гангстерския квартал, като ще се крием на Санди и на селото, което е над него. Правилата си остават абсолютно същите, нямаме право да се стреляме в движение. Единственият начин за да ме убият, трябва да ме спрат и да ме застрелят докато са извън превозно средство. Освен това са с изключени радари и не могат да виждат имената на героите. Другото, което е, ето това, което виждате в момента, е зоната, в която имам право да се крия. А сега остана единствено да се преоблека и да си сменя прическата евентуално. Също така, за да спечеля аз, трябва да оцеля 15 минути. Еми... Това беше толкова добро, не. Ала, спри да ме убиваш, бе! Как не снимах до сега? Не мога. Отивам да се самоубия някъде. Това беше перфектният ти клип. А, беше най-добрият клип, който си правил някога. Опа, опа, не, не, не искам. И кой ми гръмна Т20-ката? Отивам да си режа вените. Айде, аз съм готов. 3, 2, 1. Нови 15 минути, които обаче снимам. И направо не мога да повярвам колко ме хвана яд за предните. А, what? А, добре, аз имам другия град, да знаете, някъде да трябва. Хеликоптер, не съм. А, може ли ти къде си? Другия. Тос, какво е взел? Какво? Ох, така, поне вали в момента. Окей, значи идвам при тебе, на другия град. Някой полиция ли го гони, бе? Ма, не. Не, мен, не ме. Добре, аз значи аз ще върта тука първо. Добре, интересно. Ама, само аз не съм в този град, не? Мали... То на водене ще стане. Сото и кара съвсия така. Аз бях в Санди. Някой да остане в Санди и така да ми прави компания. Е гласна. Тук няма коли по дяволите. Кази ако видиш нещо. Аз тък са тканивите. Не знам, аз си летя тук ниско и се опитвам. Защо летиш? Аз те виждам! Видях си! Хора, горния град е, шо ме вижда. Трябва да е много близко до тебе, защото аз буквално вън вън тази. Аз летя супер ниско. Аз го видях буквално в другия край, докато беше. Това беше лъжа. И аз за това питах дали някой го гони полиция. Ами кази ми дали нещо не си видял. Не съм видял абсолютно нищо. Аз ти я да видя от другата страна. Значи аз почнах почти от магазина за дрехи. Ай, монстъра, виждай, харесва. Ай, монстъра, харесва. Аз ще я да видя от другата страна на магистралата. Само ще си покира площадката за излитане. Аз съм на летището на горния град.
Аз тук гледам някакъв ще бях първи, ако те видим. Какво викаш, монстре? Ще те боли, ако те видим. Какво ще ме правиш? Ще те боли, ако те видим. Аз ще ме боли. Герик, теб да не те заболи с този хеликоптер. Нема с хеликоптера да ме заболи, не се притеснявай. Добре. Васе, мога погледнеш нагоре и да кажеш дали виждаш нещо. Ми, освен дъжд, брат, друго не виждам, честно казано. Оля? А, я съм дъжд, бяха е тука. Васе, виждаш ли нещо в небето? Ма не съм дъжд, ви имате... Да, виждам! Да, виждам монстра. Виждам как монстра горе ще е скоро на небето. Ангелче. Ми с бял самолет съм. С бял, не беше ли с черен, бе? Васе? Еми самолет, не хеликоптер. Ти ли си до мен? Ти ли си не. До мен? Не. Ти ли си но. Това, което търсех? Е ти ли си е това? Е. Как беше тази песен? Аз дори не помня как се казваше. Ти помня аз. Аз се босна. Аз съм в дерето. Айде. Какво някой съставате, бе? Фокса. Какво прайс, бе? Монстър е в столите. Мани, тука домати, всичко ще подгизне, брат. Няма да има реколта тази година. Картофи ти. Бе, напреде няма нищо. То езерото ще преле, то дъжд вече прича на сняг, ей така като направя, what? Някакво ванце гледам, тук малко бързо кара. Случайно монстъра да е сменил с самолет. Верно ли сега разбра? Верно. Значи не в Санди, не в Санди, в гребците. Аз си отида в Санди. Или не, може да те е видял за секунда в Санди. Ама, сега малко, коцака къде е? Коце! Няма как, защото летя супер низ. Аз съм в Сандито. Аз гледам някакъв пиле. Според мен ще се крие някъде около доматите. Около доматите, нали? Да взема рекорд. Аз се изгубих. Има мъгла в небето, не виждам има... нищо. Да, наистина има много голяма мъгла. Чакай, се завършите по-наниско. Аз с това бъгди трябва да оглеждам местата, където може да се скрие. Не пътищата. Добра идея. Аз не мисля, че се крият, но така се съм по. Очаквах да е по главния път някъде. Ама не го намери. Ти не е възпитан, арабин. Какво правиш? Здравей. Аз съм арабин. Чакай, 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 имаше! Какво? Опа. Мисля, че... Сега разбили се? Мисля, че самолета каза, стигаме мъчи с това летене, дай по земя. Това се е, нали не си с трактор? Не, мислех си го. Аз преди нали исках да завърша с трактор. Ама още е рано, на пета минута съм. То с трактора взема ли го, няма да изкарам много. Е, що слънцето се показа, бе? И аз стискам мъглата обратно. А, има някаква кога за монстра... Котва? Само аз, без закупка. Самолето за малко така трябва да го сменяме след малко. Но стрем, виждаш ли нещо всека правиш така? Ами само ако някой направи нещо странно, ама нищо няма за сега. О, тук имам някакъв фермер до мене. Разхожда се са. С някаква грозна шапка. Я питай дали продава нещо. Май продава. Кво? Трева или домати? Еми, около него само трева виждам. Тук виждам зарязана кола май. Някой да си я прибере. Тук има някаква много странна кола. С отворен багажник. What? Аз го взимам това. Монстър е! Че? Ще вземеш да се разбиеш след малко. Ами двигателя ми казва, ще се разбивам вече. Нали? Къде си? Добре, отивам за смяна. Монстър, къде си? Сандиш. Окей, значи той е там. Не съм там също. Значи е бил от уния коли, които заподозряха. Сториха ми се, че минават едни... Аз не видях нищо. Имаше една групичка от коли. Аз ще имам другия град пак. Аз съм в горния град. Аре бе, Букук, кацай по-бързо. Ами ние сме трима души в Санди, бе, брат. Да си бяхте стояли там, бе. Коче, казах, тя ще имам там, махни се. О, писах от тебе.
Ами коня ти писне. Аз скоро не съм видял нищо. Аз кола правя Сандра, ако няма нищо Сандра. А? Как остатка? Какъв шанс да е Сандра? А? Аз изли там. Алекс? Брат, една кола много странно зави. Еми NPC, какво искаш? То нали NPC-тата завиват по-странно отколкото ние. Буквално някой си кара права линия и за да стей да се забия в един пилон. What the fuck? Васе, имам идея, за да не разберем, че си NPC. Кой е този? Така да, че си истински човек. Просто забивай се във всяко нещо, което видиш. Нали? Монстере. Ей, тази мадама къде е тръгнала така пеша, ме? Временно на някакъв ексозен и на някакъв фербер. Ей! Ай, та, изсвирнах и се обърна! Монстър, ти да не се разбива! Аз се махам от Санди, няма никой. Абе, монстър! Съм се разбил. Аз съм на S79. Значи не е там. Значи не е там също. Може би. Не го е запомнил 100%. 100% сега там. Или тук, що е минал там. Откъде бе? Абе, не бе. Абе, ти тъпли си фокс. Нищо, няма значение. И 79 е... Да, не му казвай, няма значение. Yes. What? Има човек с розово и розова шапка в кола, моля? Не знаех, че... Този човек е тук, що до мене. Къде си ти? Къде си? От външната страна на този другия град. Идвам. Кой е другия град? Ами, сетих се за къде говоря. Сетих се, знам къде за къде говоря. Идвам. Където пътя води към магистрата. Да, същия. Идвам. Чакай! Някакъв кара в каналите със сива кола. Със сива джипка в каналите кара. Значи той си. Каналите къде? Малката част на гайки. Ой, друго видях го, сив джип. Изгуби, на магистрата е зад един червен тир. Зад него си. Виждам ти къде? Видях червения тир. Идвам. Мене. Къде? Ето го видях. На магистрата ли? Ето го, виждам го. Аз нямам идея къде. Ще се размажа човек. Пази ме! Токио дрифт! Да, наистина, Токио дрифт! Токио, виждам го, сега ще видите вие. Ето го, премене е в лявата. Монстър е! Това беше най-опред. Това са самолет ли са? Губичката е. Оле, ти дори ми гледаш. С какво си бе, монстър е? Мостър, не виждам самолета на магистрата. Не! Мостър, отива на главния път, Коце, главния път. Окей, добре. Зарина, браво. Към крадалюта? Да, към другия град тук. Ето го, отида на лузята, посредата на... Мъкни бе, Алекс, стига си дал го информация! А, ето го до мене! Не го виждам. На пътя, отива към магистралата. Да, виждам го. Аз съм до него. Васе, здрасти, дай да си поговорим, докато те гоня. Къде си, бе? Виждам ви. Аз го виждам. Браво, сина ме, бусна! О, монстре! Продължава нагоре! Виждам те, за тея съм, Фокс! Не работи така. Няма да стане тази работа, ще ми даде, че? Казах ти, че не работи така, Васе. Исках да те брейкчекна. Той е моите брейкчек. А, yes! Алекс се обърна. Не! Алекс се обърна, yes! Колко аз стоя зад него? Не го виждам, я кази къде. Ами, отива наляво към... Ляво. Магистралата, на моста. Канала. От магистралата. Големия канал. От магистралата канала. Какво кара? Може да си отдърва брега. Отива към брега. Излиза от канала. Не го виждам. Пак кара по канала. Къде? На нивите. Ето го, Алекс, обръщай. Да, видя го. Пак е на канала, отива на обратната посока. Аз първо ще го следа с това, нищо друго не мога. Махни се с това, тебе малко кирливо, удари се някъде. Продължава напред. Дегето, патък да ти не мога изляза, трябва да напред. Една къща, това, което изгори. Не знам къде е, да знаеш. Фокс, бе! Коцето му калтира Фокса. Още на нивите. Още на нивите, да. Леле! Празището влязох! Виждам го! Със сивата глас се обърна. Видях го!
Той не е със сивия пикап, който се обърна. Да, той е. Си ти бе, коце! Не, аз съм човек. Не, аз съм аз. Съм аз, не! Абе, Алекс, а виждам го, виждам. Сега пак е на нивите, на нивите. Аз го видях, ето го, тук е. Обърнай се. Айде бе, джип! Три минути! На нивите, на нивите. Идваме. Аз се забих. Аз още го гоня зад него. Ето го, отпреля, виждаш ли го? На нивите. Не, не го виждам. На нивите. Па да, аз карам на две гуми тук. До бункера. Алекс, Лапсон. Сега е... А, точно добро от пътя, който водите. Говорите един по един, нищо не се разбира. Я го ето го на главния път е. Да, на главния път е точно до... Ударете Фокса! Еми си тули. То това тупла ТВ ме дразни. Фокс, гони го! Аз не го изпускам, но сега така не се забиехме, да. Фокс, гони го! Монстър, си ме прегазиш! Ахаре, давай колко сега си. Добре съм. О, удари се! А! Още е тука. Ето го, ето го, ето го. Ето го. Ето го. Къде, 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 къде отиде? Ами, на нивите. А, сега вече е в канала. Заклещи се, заклещи се. Някой отпреде, аз отзаде. Някой да отпреде, отпреде. Аре! Не може. Тост няма ли да падне, бе? На главния път е, на главния път е. А, тост! А, някой друг трябва да го гони. Аз всяка съм на нивите, пак ти на нивите, до узята. Отиде на узята. То тук е най-опи. Мали! А, тъвето ми се заклещи. Минута и половина! Някой трябва да го бие. Спрете го, завъртете го. Не, мога, глата ми се върти. Пред мене е. Ако го закарате при мен, аз съм... Канала, не, извън... А, тук има на някой зарязана кола отпреди. Не, имя канала. Оооо! Какъв нокаут само! Виждам го. Не го дайте, не го дайте. Бля! Аз само сидя, трябва да знам кола. Кутак! Не бъдете, бе. Държи го, държи го, просто някой да слезе. Аз държи го. При моста, Фокс. Не дай си пътвай! Остам да стрям! Точно до вас съм. Ето... Няма. С 10 спукани гуми съм, остават ми 30 секунди! Останало е! На него. Не, сега ще видя. Не! Обърна го, обърна го, обърна го! Арабин! Арабин! Не! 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 Къде ти катериш? 15 секунди! 15 секунди! Не! Отивам с бъгито. Алекс, не по мене, аз съм тира. Знам да го няма бутина. Няма, то случи. Пет! Давай! Четири! Три! Две! Жив съм, бе! Оцелях! Хай са бягаме, докато можем. Не, до тебе съм, ще хвана. Аз съм с една, две! С две спукани гуми съм задни. Видях го, видях го. На нивата. Идвам. Не мога, не мога, багажника му се отвори, вече има шилд. Багажника му защитава! Къде, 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 къде? Къде? Аз не имам. Канала, канала. Ами. Не успя да го. Канала до нивите, сега е на... Какво е? На нивата е пак. Какво е на нивата е пак? Ние играме... Ние в момента играме 2 в 3. Аз сега играем за друга отбор. Да, и Куцака също. Битка на булдозери. Бате, какви булдозери, бе, до моята кола е като Рало! Айде, айде, айде! Мале! Какво се казва и къде е? Е, на... Тука не е! Играем Токио Дрифт! До лузята е, до лузята е! Значи, до лузята е! Тука на бума е, завъртял съм го! Ама не, знам къде си! Газ! Лузя са, бе, брат! Абе, не са само едни, бе! Аз нямам какво. Бат, аз не мога да избягам, то няма как това нещо. Ей, куце. Аз ви не прекъсвам. Ох, бе, брат, на нивата е тука. Аз нямам какво. Аз съм... Не виждам, бе, озята съм, куце. О, добре. Не виждам, бе. А, видя, бе. Идам. Ей, ела тук, е, сега си брал лайката. Ей, ела тук. Край, рип съм, рип съм. Сбогом, не, дигам си ръцете! Щях да си вдигна ръцете доброволно. 16 минути 45 секунди. И този път записвам, не мога да повярвам, успях да се измъкна. Майко!
Мога да кажа, че останах изключително доволен от това, което се получи. Ако и на вас ви е харесало, не забравяйте да струшите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. Също така не забравяйте, че днес от 20.00 съм нажива в Facebook страницата ми, към която линк ще може да скрите долу в описанието, както и линкове към всичките ми социални мрежи. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!